Продължаваме с рубриката ни Спорт и бизнес. Включваме Веселин Коларов от GoBG. Веско, здравей! Здрасти, Джиджи! Войната повлия и на спорта. Какви са отраженията върху сектора, Веско? Украинското футболно първенство трябваше да бъде подновено днес след зимната си пауза, но логично това няма да се случи. Както знаем, има няколко българи, които са част от него. Там е Веселин Бранимиров, който е помощник треньор в Зоря Луганск. Също така Борислав Цонев и Марин Петков, които през зимата преминаха от Левски в Черноморец, Одеса. Те заявиха, че искат да напуснат Украина. Чува се това как ще стане. Появиха се вече информации, че Цонев и Петков са в Букурещ. Разбира се, ще следиме случая в GoBG. Иначе в по-голям мащаб германският клуб Шалке 04 се отказа от милионите си от генералния си спонсор Газпром. И официално заяви, че маха логото на руската компания от екипите си. Двете страни имаха 15-годишно сътрудничество. Още ръководството на Манчестър Юнайтед се чуди как да прекрати договор си с руската авиокомпания Аерофлот. Отделно УЕФА свика извънредно заседание за финал в Шампионска лига. Знаем, той по план трябва да се състои в Санкт Петербург на 28 май, но това не е ясно дали ще се случи, къде ще се играе големи матч. Както знаем, Газпром е един от големите партньори на Европейската централ и също не е ясно какво ще се случи с договора между двете страни. Отделно президента на Челси Роман Абрамович може да бъде поставен в списъка с санкционирани лица, които са приближени до Владимир Путин. Разбира се, това още не е ясно как ще се отрази и на клуба от Stamford Bridge, който знаем е спонсориран от руския богатач от почти 20 години. Също така знам, че през тази година ми световно първенство в Катар, което по план трябва да се състои през зимата, да се надяваме и всичко да се развие по предварителна програма, защото по време на Втората световна война са отменени две световни първенства, тези в Германия и Бразилия. Войните са засягали, разбира се, още много спортни събития, включително летните олимпийски игри. През 1916-1940 и 1944 година те са отменени заради световната война и Втората световна война. През 1916 година не е имало зимни олимпийски игри, това е интересно да го споменем. Те за първ път се провеждат през 1924 година, но в началото има традиция зимните игри да се провеждат в годината на летните игри и съответно тези през 1940 и 1944 година също са отменени, но това е доста голяма тема. Няма да имаме време днес да дискутираме, да се надяваме и да не се налага да дискутираме и да не се отменят спортни събития, защото знаем всички какво ще означава, ако това се случи. Да, да се надяваме да не коментираме такива теми с теб наистина. Да те върна към Пекин 2022 събитието. Справка, коя страна е дала най-много премии за медали? Италия плати най-много за своите 17-та метала от Пекин 2022, 2 милиона и 700 хиляди долара. Спортистите от Ботуша взеха по 201 хиляди долара златен медал, 101 хиляди долара за сребро и 67 хиляди долара за бронз. Системата е още по-щедра за атлетите от Ботуша, защото за разлика от много други страни, Италия дава еднакви бонуси за атлети, които се състезават индивидуално и за спортисти, които участват в отборните спортове. Така, примерно, че сте състезатели по шорт-трек, които взеха сребро в смесената щафета на 2000 метра, получиха 604 000 долара. На второ място в класацията е САЩ с почти 1 милион 600 000 долара бонуси за своите 25 медала. Челната тройка се допълва от Франция с платени 883 000 долара за 14 медала от Пекин 2022. Топ 10 на класацията и още подробности по темата сме приготвили в материала в GoBG. Много ти благодаря.